Преди 16 години, през 2000 година, Гари Маккинън е обикновен системен администратор в Шотландия, без публична известност, който кротко живее и работи без да създава проблеми на властите. След като прочита книгата озаглавена "Наръчник на хакера", в главата му започват да се въртят идеи и планове за нещо специално. Той признава, че още преди това е имал интереси в областта на уфологията. Интересувал се от всичко по темата, свързано с НЛО. През 2000 година той прочита интервюто на бившата служителка на НАСА Дона Хиър, че в космическия център Джонсън на НАСА се пазят сурови, необработени снимки на НЛО, които после се обработват от специалисти, за да бъдат премахнати необичайните обекти, заснети на тях, преди снимките да бъдат публикувани официално от НАСА. Тази информация и софтуерните умения на Маккинън водят до един от най-големите хакерски пробиви в системата на НАСА и на Пентагона, а името му става публично известно след залавянето му през 2002 година. От месец февруари 2001 година до месец март 2002 той успява да проникне в 97 компютъра на НАСА и на военните в Съединените американски щати. През месец март 2002 година той е разкрит при опит да свали необработена снимка на НЛО от сървър на НАСА и малко по-късно е арестуван и разпитан от британските власти. Съединените американски щати искат от Великобритания да го екстрадира, за да бъде осъден на до 70 години затвор и глоба в размер до $2 милиона. Това така и не се случва. След дълга съдебна сага, Великобритания окончателно отказва да го екстрадира в Съединените американски щати. Според някои това се дължи на факта, че Гари е разкрил много класифицирана информация, която е била използвана като разменна монета. След залавянето си, Маккинън дава десетки интервюта за различни медии, в които открито заявява, че е прекарал това време в издирване на доказателства за извънземни космически кораби и напреднали енергийни технологии, които американското правителство крие от обществеността. В крайна сметка той е успял да открие такива доказателства в сървърите на НАСА и на Пентагона. Едно от тях е била информацията за съществуването на секретен проект, наречен Проект Разкритие. В документите към него Маккинън е видял доклад с над 400 експертни свидетелства за НЛО, които обхващат сведения, проистичащи от различни източници. От граждански въздушни контролни органи, през радари на военни оператори, до високопоставени служители, отговарящи за изстрелването на ракети с ядрени бойни глави. Има хора, твърди Гари, на които се разчита и които са много отговорни, и всички те са потвърдили съществуването на НЛО и на технологии с извънземен произход, като антигравитационни двигатели и нови енергийни източници. Тези технологии били заимствани от катастрофирали или свалени космически кораби на извънземни. На въпроса какво е открил при НАСА, Гари отговаря, че в компютрите в сграда на номер 8 на космическия център Джонсън е открил много детайлни снимки на НЛО, заснети в орбита около Земята от спътници на НАСА. Те определено имали извънземен произход. Точно при опит да свали една от тези снимки, Гари е бил разкрит. Той казва, че тази снимка е била кулминация на всичките му усилия. На нея се виждал много ясно сребрист обект с издутини от двете страни, подобни на куполи. По него не личали никакви шевове или сглобки, каквито имат земните апарати, а бил напълно гладък и монолитен. Маккинън открива и файл, съдържащ списък на неземни служители, докато преглежда базата данни на военноморските сили на Съединените американски щати. Всички тези служители имали звания и имена, но не фигурирали в публичните досиета на Пентагона. В друг файл той открива и информация за съществени трансфери между кораби, като се подразбира, че става въпрос за космически кораби. Маккинън всъщност е открил поверителна информация и доказателства за съществуването на тайна космическа база на Съединените американски щати и имената на хората, извършващи секретни космически мисии. В едно от последните си интервюта Маккинън обобщава, че на правителството на Съединените американски щати и НАСА е известно доста ясно от години наличието на интелигентен разум от далечни галактики, които наблюдават човечеството от дълго време. Въпреки това, правителството и космическата агенция са решили да не оповестяват тази истина, защото смятат, че широката общественост няма да може да се справи с нея и това ще доведе до промяна на социалната система, изградена от обществото.
Според него, правителството успешно прикрива източниците на подобна информация, като корумпира огромна част от научният елит и промива мозъците на младото поколение с невярна информация за научни хипотези, теории и предположения за произхода на човека и мястото му като разумно същество в космоса.